И здравейте, приятели! Аз съм Алекс, сиречен Чанчун. Буквално излезна третия най-нов броудер. Сега ще ви го покажа. Така, хора, време да видите. Това е новия броудер. Точно това е новия броудер. Аз мисля, че е легендари, но е митик. Вижте колко е як. Това е Омар. Преди го е имало в Brawl Stars. Махнали се го. И сега отново го има, хора. Отново. Хайде да го опитаме. Ще ви кажа след малко каква ми е оценката. 10 от 10. Чао. Абонирайте се.